удара, който получи от Николай Будуров. И сега вече Патрик Габриел Галчев ще изпълнява статичното положение. Остро подаване от Галчев, реакция от Ковалев. Такава беше ситуацията и при първото попадение. Имаше реакция от Ковалев при изстрела на Рикардиньо. Келян Вандеркап, топката стига до Фабио Лима. Сега Патрик Габриел Галчев, който центрира за Петков, е подаването. Топка над вратата на Максим Ковалев. Отличен поглед и отлично подаване от Патрик Габриел Галчев. Върбанов. Андрей Йорданов. Грешно подаване от Андрей Йорданов. Финан Стефанов отне. Преди това обаче има извършено нарушение. Подканващ своите съотборници да се изнесат малко по-високо по терена, за да не се стига до подобни ситуации, при които отново футболисти на Левски имат възможност да стрелят към вратата на гостите. А в деветата минута точно един подобен опит, дело на Марин Петков, в крайна сметка се оказва и първото попадение в този двубой. Гол в Благоевград в първи официален двубой на столичани през 2024 година и попадение след по-малко от 10 игрови минути в първата среща на Левски на стадион Георги Аспарухов през новите 12 месеца. Марин Петков определено се наслаждава. В днешната вечер фланелки, с които ще играе до края на сезона, посветени на 110-та годишнина от основаването на клуба. Галчев стреля! 2-0 за Левски! Клинично изпълнение от десния краен бранител на домакините. И малко повече от 10 минути преди края на първата част, столичани вече са се... Галчев. Нов опит. Много добър. Малко встрани обаче. Не толкова далеч. Зарда пък 8-то място към момента. Остава такова, от каквото няма как да бъдат изместени до края на настоящия кръг хората на Александър Тунчев, които трябваше да оцеляват още веднъж. Но за сега няма изгледи Левски да спечели с повече от 4-0 днес. А и никой не побеждава Хебър лесно в Пазарджик. Възможно за сините. Патрик Габриел Галчев, удар, който е неточен. Кордоба. Кристиан Димитров е почти на върха на атаката. Фабио Лима. Патрик Габриел Галчев за Кристиан Димитров. Рикардиньо, който стреля с глава, легнал на тревата. Има и засада.